Здравейте, скъпи сънародници от близо и далеч! Днешното ми предложение за вас е за вкусно ястие, изпечено във фурна. Пиле с макарони. И ако трябва да съм точен, с фарфале. Необятен е света на италианската паста. Фарфале от Арте Плевен се произвежда от висококачествена пшеница, точно такава каквато използват и в Италия. Тя е с отлични вкусови качества и не се разварява при варене. За производството се използват машини последно поколение, тъй като процесът за изработка е доста труден. В кипяща посолена вода пастата се вари за приблизително 10 на минути. Тя не трябва да е напълно сварена, защото после ще сложа сос. Може да използваме пилешко филе, пилешки бутчета или цяло пиле, с каквото разполагаме. Когато използваме обезкостено месо, то се сварява много бързо. Слагате го в кипяща вода и за 15 минути пилешкото филе е готово. Да не забравяме, че после ще продължи готвенето на яденето във фурната. Затова не трябва да го варим до готовност. В случая имам бутчета, имам пилешко месо, слагам малко магдано също така, за да се получи ароматен бульон, който после ще използвам за соса. Слагам пилето и сол. Щом кипне, махам пяната и след около 15-20 минути го изваждам, като истина го обезкостявам и започвам правенето на един бял сос. Щях да забравя солта. Тук можете да сложите морков, кромит лук, целина, черен пипер, дафинов лист. Все подправки, с които ще се получи вкусен бульон. Една част от бульона ще използвам за един интересен сос, който е на основата на бешамел, а пък останалото мога да го използвам за любимата си супа. По-селски, с застройка от мляко и яйца. За това ястие е много интересен и носи името Аврора. Защо? Защото е смес от сос бешамел с добавка на доматено пюре. Не знам дали знаете, но сос бешамел е един от сосовете майки във френската кухня. Какво означава това? С различни добавки всеки бешамел има ново име. Като сложи сирене чедър или грюер, най-вече грюер, сосът става морнай. Но сега няма да правя обзор на всички видове сосове, съсредоточавам се върху соса Аврора. Масло, прясно мляко, бульон, малко чесън, доматено пюре. Слагам маслото в касерола и запържам съвсем малко брашно. Ето така да се стопи. Искам да направя лек бял сос. Сос бешамел има различни видове гъстота. Лек, средно гъст, много гъст. В случая, понеже имаме паста, този сос само трябва да облее пилето и фарфале. Сега поръсвам с брашно. Половин до 1 минута е запържването. Млякото трябва да е ледено студено. Една чаша, около 200 мл. Изсипвате го цялото и непрекъснато бъркате. Ето така, за да не стане соса на бучки. Сега ще сипя и от пилешкия бульон, който си приготвих. И слагам скелетката чесън. Тъй като бульона е солен, сол не слагам. Така варя 2-3 минути, за да се поеме аромата на чесън. Много деликатен вкус дава чесъна на този специален сос за паста с пиле. Чакам да заври. Соса завря. Съвсем лек бял сос с малко брашно. И сега мога да сложа доматеното пюре. Този сос е много подходящ за пилешко месо. Било варено, било печено на скара или запържено. И понеже имаме паста, а в повечето случаи пастата добре се съчетава с босилек, сега ще поръся с малко босилек. Тази билка. Няколко щипки. Толкова. Още минута-две варене и нашия сос е готов. Накрая соса се допълва с една част от кашкавала. Ще го настържа. Така соса облива пастата и тя равномерно е подправена. Обикновен кашкавал. Какъвто вид прецените такъв. Ако искате да е някакво
западняшко сирене, гауда, ементал, защо не грюер, всички тези сирена стават. И пармезан може, но там количеството е доста по-малко. Ей така, както какри соса, слагам сиренето, кашкавала. Може би само ние в Европа имаме две думи за един концентриран млечен продукт. Навсякъде думата е една. Чиз, кесо, формаджо и така нататък. Без значение. Самия кашкавал ще уплътни соса. Сега само ще го опитам, за да съм сигурен дали не пропускам нещо във вкуса. Знаете ли колко нежен сос се получава? Той е подходящ и за риба. Така че ви показах един от сосовете на базата на бешамел. И сега само обезкостявам вече стигналото месо и започваме да редим всичко в тавичката. Пилешкото месо вече е готово. Ето така съм го накъсал на парчета. Обърквам го. Най-лесно това става с соса. Скипката чеса не я махам. Тя свърши своята работа. Този сос, между другото, може да бъде на базата и на друг сос от френската кухня, велоте. Често се добавя кромит лук. Има много вариации, но това е основното. Да бъде сочно ястие. Той така може да се консумира, но запечено е много по-вкусно. Използвам тенджерата, защото ми е по-лесно да объркам всичко добре. Да съм сигурен, че соса е поет от всяка една панделка, фарфале, папионка. И това е тавичката, в която ще пека. И на финала споменах, че трябва да сложа кашкавал, за да имаме коричка. Половината кашкавал в соса, останалата част тук. Това е. Тъй като всичко е готово, запичаме 15-20 минути. До желание загар. Аз не обичам да е тъмно червено. Обичам да е по-сочен. Този, хайде да не е специалитет, това е ядене. В умерено затоплена фурна на 180 градуса ястието ще стане готово. Казах вече за 20-25 минути, както се казва, да се гратинира, да се запече. Слагам ястието в средата на топлата фурна. Яденето е готово, вижте как изглежда, за мен е много апетитно. Но ще видим сега, когато извадя първата порция. Сочно ястие с много богат вкус и пилешко месо. И сега дегустацията. Прекрасно ястие за обяд и за вечеря. Всеки ще го хареса, защото е леко, но пък е и калорично. Да не забравяме, че в пастата има немалко въглехидрати, но за всеки, който се движи и работи, няма проблем. Ако лежим по цял ден, не е добре. Ще затлъстеем. Това е от мен. Желая всичко добро и до нови срещи. Довиждане!